Подари ми история. Една инициатива на Съюза на слепите в България. Данил Киш. Енциклопедия на мъртвите. Превод от сръбски Блажо Николич. Редактор Емил Тонев. Издателство Стълбове на словото. Частно издание на Блажо Николич. Всички разкази в тази книга повече или по-малко са под знака на една тема, която бих нарекал метафизична. От епоса за Гилгамеш въпросът за смъртта е една от обсебващите теми на литературата. Ако думата диван не изискваше по-светли цветове и по-ведри нюанси, този сборник от разкази би могъл да има подзаглавие «Западно-източен диван» с ясен иронизиращ и пародиращ контекст. Авторът. Симон Чудотвореца. Версия 1. 17 години след смъртта и чудесното възкресение на Исус Назареца, по прашните пътища, които пресичат Самария и изчезват в пустинята, затрупвани от непостоянния пясък, се появи онзи, когато учениците му назоваваха Чудотворец, Симон Чудотворец, а враговете му с подигравателното име Борборит. Някои твърдяха, че е дошъл от селцето, наричано Гита в Самария, други, че е от Сирия или Анадолия. Трябва да се признае, че и самият той допринасяше за това заблуждение, защото на безобидния въпрос за потеклото му отговаряше с един широк размах на ръката, който обхващаше еднакво както най-близкото селце, така и половината от небосклона. Беше среден на ръст, мускулест, с къдрава черна коса, която на темето бе започнал да уредява, докато брадата му, също така къдрава и неподдържана, вече беше почнала да белее. Имаше извит, кокалес нос и профил на овца. Едното му око беше по-голямо от другото, което придаваше на лицето му малко саркастично изражение. На лявото си ухо носеше златна обеца, змия погълнала опашката си. Препасваше се с многократно обмотано ледено въже, което му служеше и като цирков реквизит. Въжето в даден момент се изправяше и той пред удивените очи на зрителите се изкачваше по него като по кол. Или го вързваше около шията на добиче, на което с един замах на меча си, произнесвайки магическа формула, отсичаше главата. За миг главата и тялото лежат отделно в пустиния пясък. Тогава чудотворецът произнася също онази формула отзад напред и главата се съединява с тялото, а леното въже от шията на добичето остава да лежи на земята. Симон развърза възела и се препасва отново, ако никой от зрителите не иска да провери състава на влакната му. В такъв случай Симон му подава единия край на вкочнаното въже, все едно му подава пръчка. Щом съмняващият се го е хванал, въжето се охлабва и пада на земята, вдигайки прах. Владееше еднакво добре гръцки, копски, арамейски и иврит, както и местните диалекти, макар враговете му да твърдяха, че всичките езици говори с чужд акцент. Симон не обръща много внимание на тези слухове и май сам ги поддържаше. Беше, казваха, с жив дух и отличен оратор, особено когато говореше пред ученици и последователи или пред насъбралата се тълпа. Тогава очите му сияеха като звезди, свидетелства един от учениците му. Имаше глас на луд и поглед на блудник, бе записал един от противниците му. По преплетените пътища, водещи от изток на запад и от запад на изток, Симон Чудотворец среща купища проповедници и техните пътища често се кръстосват.
Ученици на Йоан и Павел и самите Йоан и Павел разнасят по света учението на Исус Назареец, спомен за когото все още живееше в Палестина, Юдея и Самария. Симон често открива следите от сандалите им при входа на някое село. Селото е странно притихнало за тази част от деня. Чува се лай на кучета, извън коблеене на овце. Тогава, подобно на овцеблеенето, от далечината прижда мъжки глас, звънлив и чист, все още не разбираем напълно. Това са апостолите, покачени на разклатени бурята, проповядва съвършенството на света и Божието сътворение. Изчаквайки да се отдалечат, прикрият в сянката на някоя от колибите, Симон влиза подир тях в селището, преди народът съвсем да се разпръсне. Тогава сам започва да проповядва, заобиколен от придружителите си. Изморено от мъдруването на апостолите, тълпата се събира около него без желание. Тък му изпратихме Павел и Йоан, казват му. Стигат ни думи за цяла година. Аз не съм апостол, казва Симон, а съм един от вас. Те полагат ръцете си върху главите ви, за да ви осени Светия Дух. Аз си подавам ръката си, за да ви измъкна от прахта. Тук той повдига нагоре ръцете си, а от широките ръкави, падащи на едри гънки, се показват хубавите му бели ръце и фините му пръсти, каквито притежават само мразеливците и фокусниците. Те ви предлагат, продължава Симон, вечното спасение, аз ви предлагам познанието и пустинята. Който иска, нека ме последва. Народът вече беше привикнал към най-различните бродяги, които прииждаха от всички страни на света, най-много от изток. Понякога сами, понякога по двама, понякога придружавани от купища вярващи. Някои от тях си оставяха мулета и камилите в близо до селището, в полите на планината или в долината. Някои идваха с въоръжен ескорт и техните проповеди приличаха повече на закана и на комедия. Някои идваха яхнали мулетата си и без да слизат започнаха с акробатичните си номера. Но през последните 15 години, след смъртта на някой си назареец, започнаха да пристигат млади и здрави хора с поддържани бради или още съвсем без брада, в бели наметала и с пастирски геги в ръце, и всичките наричаха себе си апостоли и синове Божи. Сандалите им бяха прашни от дългото пътуване, а речите им се приличаха толкова, че все едно са учили от една и съща книга. Всичките се позоваваха на едно и също чудо, на което са присъствали лично. Някой си назареец пред очите им бе превърнал водата в вино и нахранил цяло пълшище с няколко рибки. Някои твърдяха, че са го видели с очите си как се понесъл към небето с ослепителна светлина и как се домогнал до небето като гълъб. Слепите, които те водеха със себе си като живи свидетели, твърдяха, че същата тази светлина е изгорила зрението им, но им е дала душевна светлина. И всичките те се наричаха синове Божи и синове на сина Божи. Обещаваха срещу парче хляб и стомна вино, вечен живот и блаженство, а когато народът ги пъдеше от прага си, насъсквайки срещу тях зли кучета, заканваха се с вечния ад, където тялото се пече на тих огън, като агне на шиш. Между тези проповедници имаше и добри оратори, които знаеха как на недоверчивия народ и на още по-недоверчивите власти да дадат отговори на многото заплетени въпроси, не само за душата, а и за тялото, за земеделието, за скотовътството. На младите лекуваха пъпки, на девиците даваха хигиенни съвети как да опазят девичеството си и как по-леко да го понасят. На старците даваха напъствия как да се подготвят за идването на смъртта, кои думи да произнесат в съдбовния час, как да положат ръцете си, за да преминат по-лесно през тесния проход, който отвежда към светлината. На майките даваха съвети как без разходи и скъпи шамани да опазят чилята си, как да предпазят синовете си от военни походи, а бездетните учиха на ясните и прости молитви, които трябва да произнасят три пъти на ден на празен корем, за да им оплоди Светия Дух, така наричаха те онова, утробите. И всичко това вършиха безплатно, без стотинка, доколкото в заплатата не се вписваше коричка хляб, което приемаха с благодарност, или купичка студена вода, която пиеха на глътки, мърморейки някакви неразбираеми думи. Така тези проповедници се навързваха един след друг, приждайки от различните страни на света с различни обичаи и езици, с бради или голобради, но всичките те говореха горе-долу едно и също нещо, което беше намекнато от единия,
потврждаваше го другият. Само детайлите се умножаваха и без оглед на незначителните разлики, причата за чудесата и възкресението на този Назареец започваше да получава истиноподобността си. Народите на Юдея, Самария и Анадолия вече бяха свикнали с тези миролюбиви момчета с прашни сандали и сърце скръстени на гърдите, които говорят с глас на девица и пеят, вдигнали очи към небето. Даваха им студена вода и коричка хляб, а те благодаряха и обещаваха насреща вечен живот. Описваха едни чудесни предели, които ще се озоват след смъртта си. Там няма пустиня, няма пясък, няма змии и паяци, а само палми с широки листа, кладенци с ледена вода на всяка крачка, тревите са до коленете, та и над коленете, слънцето сияе умерено, нощите са като дните, а дните са вечни. Кравите пасат, козите и овцете бръстят по пасбищата, цветята миришат по всяко време на годината, тук е вечна пролет, няма гарги и няма орли, а само славеи, които пеят денонощно. И така нататък. Тази картина на райските предели, която от начало на всички изгледаше смешна и невъзможна, тако е виждал слънцето вечно да сияе, болки и смърт да няма. Тези младоци с благите сини очи описваха с такава убедителност, с такова вдъхновение, че народът започва да им вярва. Когато една лъжа се повтаря много дълго, народът започва да й вярва, защото вярата е нужна на народу. Мнозина от младежите обуха сандали с дълги ремъци и тръгнаха подир тях. Някои от тях се завръщаха в селата си след година-две, други след 10. Бяха изморени от дългото пътуване, брадите им бяха прошарени. Сега вече и самите те си говореха тихо, с ръце скръстени отпред. Говореха за неговите чудеса, за неговото учение. Проповядаха странни закони. Презрително се отнасяха към плътските наслаждения. Обличаха се скромно, ядяха умерено, пиеха вино, повдигайки купата нагоре, с двете ръце. Биха избухнали в неочаквана ярост единствено ако някой им противоречи, ако някой изрази съмнението си в тяхното учение и в неговите чудеса, ако някой горко му се усъмне във вечния живот и в райските предели. Тогава биха му рисували с думи живи и жестоки, с думи заканителни и огнени наказанията на вечното страдание. Опазили ви боговете, пише един езичник, от техния зъл език и техните клетви. В отношението си към съмняващите се, те знаеха да използват сладкодумието си и обещанията, подмазването и заканите. И с разширяването на могъществото им и увеличаване броя на вярващите, ставаха все по-силни, все по-надменни. Шантажираха семейства, внасяха смут в душите, заплитаха интриги около всеки, който би изразил даже само съмнение в тяхното учение. Имаха си провокатори, интриганти и тайни съдилища, в които произнасяха анатеми и наказания, изгаряха ръкописите на противниците и хвърляха проклятия върху главите на непокорните. Народът се присъединяваше към тях все повече и повече, защото преданите бяха възнаграждавани, а непокорните наказвани. В това време, значи, появи се Симон, наричан Чудотворец. Той проповядаше, че Богът на апостолите е тиранин, а тиранинът не може да е Бог на разумния човек. Този техен Бог, Йехова, Елохим, се е настървил на човечеството, души го, коли го, праща му болести и диви зверове, змии, тарантули, лъвови, тигри, мълнии и гръмове, чума, проказа, сифилис, бури и урагани, суша и наводнения, кошмари и безсъния, ядовете на младостта и немощите на старостта,
Настанили блажените ни прародители в райските предели, но ги е лишил от най-сладкия плод, единствения, който се полага на човек, единствения, който прави човека различен от куче, камила, магаре и маймуна, познанието за добро и зло. И когато този наш нещастен прародител, подгонен от любопитството си, поначи да се домогне до този плод, какво направи този техен, този ваш Елохим, този ваш справедлив, велик, всемогъщ? Какво? Възкликва Симон, клатушкайки се върху разклатеното буре. Знаете вие, добре знаете, ежедневно ви го проповядват вашите апостоли, неговите слуги и роби. Прогонил ги е като чумави и прокажени, прогонил ги е безмилостно с огнения си меч. А защо? Защото той е бог на злорадство, пакостта и ревността. Вместо свободата той проповядва робство, вместо бунт – покорност, вместо наслаждение – лишение, вместо съзнание – догма. О, народе самарийски, не разруши ли неотдавна този ваш ненавистник домовете ви? Не изпрати ли на нивите ви сушата и скакалците? Не взе ли от селото ви десетки прокажени? Не опустоши ли преди няма и година домовете ви със страшна чума? И какъв е този бог? Какъв праведник? Както казват вашите апостоли, щом като все още отмъщава на вас заради уж греха, който направиха вашите далечни прародители. Що за праведник е този, който изпраща чума, мълнии и гръмове, болести, ядове и нещастие, само защото нашите прародители, подгонени от любопитството, този жив огън, от който се ражда познанието, се престрашиха да откъснат ябълката? Това, народе самарийски, не е бог, той е ненавистник. Той е хайдутин и харамия, който с ангелските си чети, въоръжени до зъби, въоръжени с огнени мечове и отровни стрели, стои на пътя ви. Когато узреят смокините ви, им изпраща мор. Когато узреят маслините ви, изпраща бурята да ги събори, градушката в земята да ги стъпче и в кал да ги превърне. Когато овцете ви се оагнат, изпраща по тях чума или вълци, или тигри, оборите ви да опустошат. На детето ви, когато се роди, му праща колики, живота му да съкрати. Що за бог е този, що за уж праведник, който прави всичко това? Не, това не е бог. Това не е този, който е на небето. Това не е Елохим. Това е някой друг, защото Елохим, сътворителят на небето и земята, на човека и жената, на змията и птицата, сътворителят на всичко живо, който издигна планините над морето, който сътвори морета, реки и океани, зелени треви и хлада на палмите, слънцето и дъжда, въздуха и огъня. Това е Елохим, бог на справедливостта. А този, чието учение ви проповядват Петър и Йоан и Павел и учениците им, този е харамия и убиец. И всичко, което ви говоря за него и владишеството му, Йоан и Павел, Яков и Петър, всичко това е лъжа. Послушай ме, народе самарийски, тяхната обетована земя е лъжа, техният бог е лъжа, техните чудеса са лъжа. Те лъжат, защото и техният бог, в когото се кълнат, е лъжа. Затова те лъжат във всеки миг и оплетени така в голямото кълбо на лъжата, вече сами не знаят, че лъжат. Където всичките лъжат, никой не лъже. Където всичко е лъжа, нищо не е лъжа. Царството небесно, царството на справедливостта е лъжа. Всеки атрибут на техния бог е една лъжа. Справедлив – лъжа, истинолюбив – лъжа, единствен – лъжа, безсмъртен – лъжа. И книгите им са лъжа, защото обещават лъжа. Обещават рай, а самият рай е лъжа, защото е в техни ръце, защото те са на райските врати, неговите ангели, въоръжени с огнени мечове и техните съдии с лъжив кантар. Тълпата го слушаше с равнодушието и недоверието, с което пълчището слуша демагозите, търсейки скритите значения зад неясните думи. Защото пълчището вече беше свикнало с факта могъщите, властите и фарисеите да прикриват със сладкодумие и обещания измамите, заканите и глобите. Чакаха, значи, и този тук да си издаде, да си каже най-накрая за какво е дошъл, за какво бяха пустите му думи, неясната му реч, лишена от яснота и смисъл. Затова продължаваха да го слушат. Поне надяваха се, накрая ще подкрепи смътното си говорене с някой друг акробатичен номер, с някое чудо.
Царството небесно се крепи на основи от лъжи, продължава Симон, поглеждайки към безмилостното слънце. А покривът му е на два ската, лъжата и измамата. И писанията им са съчинени от лъживи думи и лъживи закони. Всеки закон по една лъжа. 10 закона, 10 лъжи. Не им стига, че този техен Елохим е тиранин и мъстителен и зъл, като зъл старец, но трябва още да му се възхищавате, да коленичите пред него, за нищо друго да не мислите, освен за него. Да го наричате този тиранин единствен и всемогъщ и справедлив и на него единствения да се подчинявате. О, народе самарийски, какви са тези шарлатани, които те навестяват, които ти пълнат ушите с лъжи и лъжливи обещания? Те се присвоили за себе си милостта му, а от вас иска да му се подчинявате без роптание, да понасяте всичките неволи на живота, рани, болести, трусове, наводнения, чума, без да го прокълнете. Защо иначе биха забранявали да споменавате името му с устата си? Лъжа е, казвам ти, народе самарийски, всичко, което ти проповядат Петър и Павел. Всичко това е лъжа и измама на учениците им. Всичко това е страшна и голяма измама. Затуй, не убивай, защото убиването е негова работа, на този единствен, всемогъщ и справедлив. Негово е да коли и убива децата в люлките, родилките и беззъбите старци. Това е неговия занаят, затуй не убивай. Негова и на слугите му работа е да убиват. Те единствени са призвани за това. Те са отредени да бъдат вълците, а вие овцете. Зато и народе самарийски, остави се на техните закони. И зато и не буствай, за да могат те да отвеждат за себе си цвета на твоите девойки. И зато и не завиждай на ближния си, защото няма за какво да му завиждаш. Те искат от теб всичко, душата и тялото, духа и мисълта, а срещу това ти дават обещание за твоята сегашна покорност и твоята сегашна молитва и твоето сегашно мълчание ти дават шарената лъжа на обещанията. Обещават ти бъдещето, бъдещето, което не съществува. Симон не забелязва или само се преструва, че не забелязва, че народът вече се разпръснал и го слушат единствено тези, които се наричат негови ученици, докато София, неговата вярна придружителка, му подава стомна с вече стоплена вода, макар че стомната беше закопана в пясъка дълбоко. София бе жена към 30-те, дребна на ръст, с гъста коса, с очи черни като трънки. Върху прозрачно светло на метала носеше пъстри копринени шалове, несъмнено закупени в Индия. Учениците на Симон говориха за нея като за олицетворение на мъдростта и озрялата женска красота, докато християнските поклонници разпространяваха за нея най-различни мълви, че била кокона, блудница, ненаситница, въртиопашка и шарлатанка, която се е добрала до милостта на шарлатанския си придружител направо от някакъв публичен дом в Сирия. Симон не опровергаваше това. Някогашната й съдба на робиня и наложница му служеше като нагледен пример и поука за корова сърдечието и жестокостта на Яхова в този свят. Този паднал ангел, това заблудено агънце, твърдеше той, е само една жертва на Божията жестокост, чиста душа, затворена в човешка тленност. Духът ти се пренасял през вековете като от един съсъд в друг, от едно тяло в друго, от една привидност в друга. Била е тя дъщеря на Лот, и била е Рахил, и била е красивата Елена. Гърците и варварите, значи, са се захласвали пред една привидност и се окървавявали заради един фантом. Последното й превъплъщение беше тази проститутка от един сирийски бордей. А до тогава, продължава Симон, изпивайки глътка с топлена вода, защото вижда група поклонници в бели на метала да излизат от сенките на къщите и познав тях Петър и неговите ученици, въоръжени с пастирски геги. А до тогава, под мрачния покрив на небесата, тъмните стени на земята, в тъмницата на живота, презрете богатството, както те ви учат, отхвърлете плътските наслаждения, презрете жената, тази купа с нектар, тази урна на блаженството, в името на лъжливия им рай и в страха от лъжливия им ад, сякаш целият този живот не е един пъкъл. Някой се е врекал на земното, а някой на небесното царство, каза Петър, облегнат с двете си ръце на гегата. Да презре богатството може само този, който го е имал, каза Симон и се взря в него с поедрото си око. Да се възхищава на сиромахството само този, който е бил сиромах. Да отхвърли плътските наслаждения само този, който ги е опитал. Синът Божий е опитал страданията, каза Петър.
чудесата му са доказателство за справедливост, отхвърли един от учениците на Петър. Чудесата не са никакво доказателство за справедливост, каза Симон. Чудесата служат като последно доказателство само пред суеверната тълпа. Тази мода я въведе онзи ваш нещастен евреин, дето свърши на кръст. Така може да говори само този, който притежава същата сила, отвърна му Петър. Тогава Симон скочи рязко от разклатеното буре и се озова до сами предизвикателя си. Сега ще излетя към небето, каза. Иска ми се да го видя, каза Петър и гласът му затрепери. Знам докъде стигат силите ми, каза Симон, и зная, че седмото небе не мога да достигна, но шест от небесата ще обходя. До седмото достига само мисълта, защото там всичко е светлина и блаженство, а блаженството не е дадено на просто смъртните. Не умувай, рече му един от учениците на Петър. Ако достигнеш до ей онзи облак там, ще те уважаваме, както уважаваме Назареца. Разбрал, че в близост до селото, при голямата маслина, се случват някои необикновени неща и че онзи плямпаджия най-накрая ще покаже едно от факирските си умения, народът се събра отново. Върни се по-бързо, рече приспехулно един от зрителите. Ала не оставя в залог някакъв белег. Симон развърза въжето от кръста си и го сложи пред краката му. Това е всичко, което имам. А София му каза, вземи този шал, там горе е студено, като на дъното на кладенец, и метна шала около шията му. Тези приготовления много продължават, каза Петър. Изчаква слънцето да залезе и да се измъкне под прикритието на тъмнината, добави един от Петровите ученици. Довиждане, рече Симон и целуна София по челото. С Богом, каза един от учениците на Петър, и внимавай да не настинеш. Симон рязко подскочи като петел с двата крака едновременно, несръчно размахвайки ръце, и прах се вдигна изпод сандалите му. Кукуриго, извика един зевзек. Беше едно момче голобрадо с хитри очи, които, когато се смееше, се превръщаха в две остри ивици. Симон погледна към него и каза, не е лесно, сине. Земята притегля всяко тяло, даже и перце. А какво остава за една човешка развалина от 40 оки? Петър едва се въздържа да не се заспее с глас на това умуване, но скри смеха в брадата си. Ако знаеше да летиш, както знаеш да умуваш, каза онзи зевзек, щеше вече да си на небето под облаците. По-лесно е да се умува, отколко да се лети, признавам, рече Симон с тъжен глас. Виж, даже ти знаеш да мърмориш без въобще да се отлепил от земята даже един метър пред целия си окаян живот. А сега ме остави да събера силите си, да събера мислите си в една точка, да помисля с цялата си сила за ужаса на земното битие, за несъвършенството на света, за милиардите животи, които се разпадат, за зверовете, които се ядат едни други, за змията, която дебне сърнето, пландуващо в хлада, за вълците, които изяждат агнето, за богомолките, които убиват мъжкарите си, за пчелите, които умират след ожилване, за болката на майките, които ни раждат, за слепите котенца, които децата хвърлят в реката, за ужаса на рибите в утробата на акулата, за ужаса на акулата, заседнала на сушата, за тъгата на слона, умиращо старост, за кратката радост на пеперудата, за измамната красота на цветето, за кратката измамност на любовната прегъртка, за ужаса на излятото семе, за слабостта на остарелия тигър, за гниенето на зъбите в устата, за милиардите мъртви листа, напластени в горите, за страха на току-що излюпило се птиче, което майка му избутва от гнездото, за пъклените мъки на дъждовния червей, изгарящ на слънцето, като на жив огън, за болката от любовната раздяла, за ужаса на прокажените, за страшната метаморфоза на женската гръд, за раните, за болката на слепите. И видяха изведнъж как смъртното тяло на Симон Чудотворец се отделя от земята, как се повдига отвесно и нагоре, размахвайки с ръце съвсем леко, почти незабележимо, а косата и брадата му се развяват от това бавно летене, от това реене. В внезапно настъпилата тишина не се чуваше нито един вик, нито една въздишка. Тълпата стоеше като вкаменена, с очи перени в небето. Даже слепите обръщаха празните си очи към небесата, защото по внезапно настъпилата тишина разбраха какво се е случило, накъде пълчището е вперило погледа си, накъде са обърнати всички глави. Петър също стоеше като вкаменен, с уста разтворена от изумление. Той не вяраше в чудесата, освен чудото на вярата, а чудото можеше да дойде само от него, единственият чудотворец,
онзи, който превърна водата в вино. Всичко друго са само измами на фокусниците, невидими въжета. Чудото е дадено единствено на християните, а и между тях само на тези, чиято вяра е твърда като камък, както беше неговата. Разколебан за миг, изплашен от измамата, защото това не може да е друго освен измама на сетивата, египетски панаирни магии, той потри очите си, хвърли един поглед към мястото, където допреди малко стоеше, където значи и сега стои Симон, наричан чудотворец. Но там го нямаше. Там беше единствено онова ленено въже, навито като змия, и прахта, която бавно се слягаше. Прахта, повдигната от Симон, докато подскачаше като несръчен петел, размахвайки ръце като подрязани криле. После бавно вдигна поглед посоката, в която тълпата бе вдигнала глава, и отново видя чудотворец. Силуетът му беше ясно очертан на фона на белия облак. Сега приличаше на голям орел, но това не беше орел, това бе човек. Все още ясно се различаваха човешките ръце и крака и човешката глава, макар че с ръка на сърцето вече не можеше да се твърди, че този човек, който доближава облака, е именно Симон, наричен чудотворец, защото чертите на лицето му вече не се отличаваха. Гледаше този бял облак, примигвайки с очите си, за да се отърве от измамата, обладала цялото плачище. Защото ако този черен силует, който доближава облака и небето, е наистина Симон, тогава неговите чудеса и истината на християнската вяра са само една от истините на този свят, но не и единствената. Тогава светът е една тайна, тогава вярата е една измама, тогава вече не съществува сигурна опора за неговия живот, тогава човекът е тайна на тайните, тогава единството на света и сътворението е една неизвестна. Това, което, ако вярваме на очите си, трябваше да е смъртното тяло на Симон Чудотвореца, вече беше пристигнало до облак. Черното петно, което за миг се беше изгубило от погледа на белия фон на ниския облак, отново ясно се очерта и пак изчезна бялата мъглявина. Тишината продължи само още миг и тогава в тълпата се чу една въздишка на удивление и хората паднаха на земята ничком, прекляняки се и клатяйки главите като фунес. Даже и някои от Петровите ученици се поклониха пред това ново езическо чудо, на което бяха живи свидетели. Тогава Петър затвори очите си и произнесе на иврит, защото това е естествен говор между светците, но и тълпата да не го разбере, следната молитва. Отче, ти единствен, който си на небето, притечи се на помощ на сетивата ми, които замъгли земната измама, дай на очите ми остро зрение, а на разума ми бистрота, за да отклони от себе си бълнувания и измами, за да остана непоклатим във вярата ти и в любовта си към твоя син Спасител. Амин. А Бог му каза: Последвай съветите ми, о верни! Кажи на тълпата, че силата на вярата е по-силна от бълнуванията на сетивата. Кажи го силно, всички да те чуят. И им кажи силно, всички да чуят. Господ е един и Неговото име е Елохим. И Синът Божий е един, а името му е Исус. И вярата е една, а това е вярата християнска. Симон, наричан чудотвореца, отцепник от вярата и осквернител на Божието учение, наистина е излетял със силата на собствената си воля и силата на собствената си мисъл и сега лети невидим към звездите, понесен от силата на съмнението си и човешкото си любопитство, което обаче има граници. И им кажи силно, всичките да те чуят, че тази сила на изкушението му дадох аз, че силата и могъществото му са от мен, защото му разреших да изкушава душите християнски с чудесата си, за да им покажа, че няма чудеса и няма сила освен моята. Така им кажи и не бой се. Тогава Петър отвори очи и се изкачи върху възвишението от изсушена тор, по която се накацали мухите и започна да вика с целия си глас. Народе, чуй и послушай! Никой не му обърна внимание. Тълпата лежеше с главите в прахта, подобно на овце през задушен ден в хлада на храстите. Петър отново извика с целия си глас. Народе самарийски, чуй и послушай какво ще ти кажа. Някой надигнах глави, най-напред слепците. Видяхте това, което видяхте. Бяхте жертви на измамата, на собственици сетива. Този фокусник и факир, който се изучил в Египет. Той изпълни обещанието си, каза София. Докато изброя до 10, продължи Петър, без да й обръща внимание. Тялото му ще полети стремоглаво към земята, към която той се отнесе с презрение, ще падне като камък пред краката ви и никога вече няма да се надигне от прахта. Защото единственият Господ иска така. Едно!
То е все пак полетя, рече София. Доказа, че е чудотворец. Две. Даже и да падне, той е победител, каза София. Докато броеше, Петър държеше очите си затворени, като че искаше да краде от времето. И тогава чу крясък в тълпата и отвори очи. На същото място, където Симон преди малко изчез да се показа от облака, една черна точка, която ставаше все по-голяма. Тялото на Симон чудотвореца падаше към земята като камък, въртейки се около оста си, под лъж и по шир. Чудотворец ръкомахаше неистово и ставаше все по-голям и по-видим. Тълпата изведнъж започна да бяга на всички страни, вероятно от страх това тяло, сгромолясващо се от облака, да не падне върху някой от тях. Всичко след той стана много бързо. Като чувал пълен слажен пясък, паднал от каруцата, или като овца изпусната от орел от висините, тръсна на земята тялото на Симон Чудотворец. Първа се доближи до него София, проститутката, вярната му придружителка. Искаше през очите му да сложи шала, който му беше дала, но нямаше сили за това, защото трябваше да затвори очи, ужасена от гледката. С пръснат череп, строшени крайници, с лице обезобразено и кръваво, с черва разсипани като черва на заклан вол, лежеше на земята. На земята лежеше купчина от натрошени и смлени кости и разфасовано месо, а бурносът, сандалите и шалът бяха смесени с костите и месото в една ужасна сплескана маса. Тези, които се доближиха да видят гледката, чуха я само да казва с глас, с който се изричат проклятия. И това е доказателство за неговото учение. Човешкият живот е падение и пъкъл, а светът е в ръце на тираните. Нека е проклет най-големият от всички тирани – Елохим. После тръгна към пустинята, нареждайки. Версия 2. Според другата версия, чудотворец е насочил предизвикателството си не към седмото небе, а към земята, най-голямата от всички илюзии. Симон лежеше, значи, в хлада на голямата наслина, по гръб, с ръце подпъхнати под главата му, с поглед перен в небето, в ужаса на небесата. До него бе седнала проститутката, с разчекнати като на бреме на крава крака, както е записал един християнски полемист, за когото обаче не сме сигурни дали предава собственото си свидетелство или просто цитира някой друг свидетел на тази сцена, или просто си измисля. Маслината и тънката хладовина на маслината обаче според повтореното за свидетелстване остават единствените твърди факти на тази необикновена история за чудесата на Симон. Случая, значи, пожелал оттам да мине Петър със свитата си. Несъмнено притеснен от неприличната поза на София, един от учениците, извил глава в страни, за да не падне в изкушение, се обърнал към Симон с въпрос: по-добре ли е да се сее на земята и да се жена на небето? Или е по-добре семето да се хвърля на вятъра? Схоластичен въпрос, който изисква недвусмислен отговор. Симон се облегнал на лаката си и без да се повдига, му отговорил през рамо: земята си е земя и все едно е къде човек е посял. Истинската общност е, когато човек и жена се слеят. Всеки човек и всека жена, попита Петър и за малко не се обърна към тях от изненада. Жената е урна пълна с блаженство, рече Симон. А ти, като всички смутаняци, се си затваряш ушите, за да не ги заразиш с хулата и отвръщаш поглед или бягаш, ако нямаш какво да отговориш. Тук следва дълъг теологически спор за Елохим, наказанието, покаянието, за смисъл на живота, за себе отрицанието, за душата и тялото. Всичко това примесено с схоластически доказателства и цитати на иврит, гръцки, копски и латински. Душата е алфа и омега, каза Петър в заключение. Доброто е това, което е угодно Богу. Делата не са добри или лоши сами по себе си, каза Симон. Морала определят хората, а не Бог. Делата на милосърдието са залог за вечност, рече Петър. Чудесата са доказателство за онези, които все още се съмняват. Може ли вашият Бог да оправи повредата на една девица? Запита Симон, загледан при дружителката си. Той притежава духовна сила, каза Петър, явно смутен от въпроса. София се подхилваше двусмислено.
Има ли, искам да кажа, физическата сила, продължи Симон. Има, рече Петър, без да се двоуми. Този, който излекувал прокажените, този, който е превърнал водата във виното, ецетера, ецетера, прекъсна го Симон. Да, продължи Петър. Неговият занаят са чудесата и... Мислех си, че занаятът му е дърводелството, каза Симон. И милосърдието, рече Петър. Накрая разсърдил се от твърдоглавата упоритост на Петър и позоваването му на неговите чудеса, Симон каза. Мога да извърша чудеса като онзи ваш назареец. Лесно е да се каже, отвърна му Петър и гласът му затрепери. Той е изучил разни хитрости по египетски панаири, каза един от учениците на Петър. Трябва да внимаваме за измамите. И вашият назареец, как се казваше, може да е изучил египетски магии, рече Симон. Чудото се е случило много пъти, каза Петър. Закопайте ме на 6 лакти и дълбочина в земята, рече Симон след кратко размишление. След 3 дни ще възкръсна като онзи ваш Исус, каза Петър. Знаеш много добре как му е името. Да, този. Един от учениците бързо изтича до близкото село и се завърна с група работници, които копаеха някакъв кладенец в долината. Носеха на раменете си прави лопати, танокопи, брадви. Подри тях се стълпи цялото село, всичко, което може да се движи, защото новината за появилия се от някъде египетски магиосник, който ще извърши чудо, бързо се разнесе из околностите. 6 лакти дълбочина, повтори Симон. Работниците се захванаха за работа и скоро горният пясъчен пласт беше заместен от по-едри камени, след тях една суха червеникава пръст. Лопатите изхвърлиха глина, по която личаха следи от корени, нарязани от острите сечива. Червите се гърчиха на слънцето, като на жив огън. София беше застанала безмълвно до ямата, която ставаше все по-дълбока, докато Симон, подобно на стопанин, комуто копаят кладенец или слагат основи за новата къща, издаваше нареждания на работниците. Мереше с крачки ширината и дължината на ямата, пускаше леденото въже в дълбочината, трошеше пръста и пясъка между дланите си. Когато ковчегът беше готов, 4 грубо рязани дъски от ароматно кедрово дърво, закрепени с дървени клинове, София свали шала си и го сложи около врата на Симон. Там долу е студено, като на дъното на кладенец, каза. Тогава Симон рязко се отделя от нея, хваща с ръка една дъска от ковчега и разклаща. Все едно иска да провери якостта на конструкцията. Веднага след това прекрачва сръчно и се просва на дъното. Работниците пристъпват и по негов сигнал забиват с брадвите си големи клинове. Петър прошепва нещо на един от учениците си. Ученикът пристъпва и, проверил клиновете, кимва с глава. Петър повдига ръката си, която леко потреперва. Работниците поставят под ковчега въжетата и внимателно го спускат в ямата. София стои отстрани и неподвижна. Пръста започва да пада върху капак. Чува се звук, подобен на биенето на голям барабан, който бързо се отдалечава. Скоро на мястото, където беше дупката, до сами голямата палма се получи възвишение, подобно на пясъчна дюна. Петър изкачи възвишението, повдигна ръцете си към небето и започна да мърмори някаква молитва. С притворени очи, с глава леко изкривена на едната страна, приличаше на човек, заслушан далечни гласове. Вятърът още същия ден изтри следите от боси крака и сандали от непостоянния пясък. След 3 дни, а това беше един петък, разкопаха гроба. Имаше много повече народ, отколкото при погребването, защото новината за чудотвореца, факира, фокусника, беше достигнала и до по-отдалечените покрайнини. София, Петър и неговите ученици, подобно на съдии, на които всички дават предимство, бяха най-близо до ямата. Първо ги удари ужасяваща миризма, като от ада. Веднага след той видяха под разкопаната пръст, потъмнели като ръждясали дъските на ковчег. Работниците извадиха клиновете и дигнаха капак. Лицето на Симон Чудотвореца приличаше на разкапана прокажена маса, а от очите му се подаваха черви. Единствено жълтите му зъби бяха оголени като в гърч или все едно се смее. София покри очите си и изрева. Обърна се рязко към Петър и му каза с глас, от който той леко потрепери. И това е доказателство за неговото учение. Човешкият живот е падение и пъкъл, а светът е в ръцете на тираните. Нека е проклет най-голямият от всички тирани – Елохим. Тълпата й направи място, тя си проправи път през замлъкналото пълчище и тръгна към пустинята, нареждайки. Смъртното й тяло се завърна в Бордея, а духът й се настани в някоя нова илюзия. Текста чете Блажо Николич. Обработка на звука и музикално оформление Блажо Николич. Пловдив,
бъдни вечер по стар стил 2015 година.